Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Никола Николов ни насочва към темата за гумите, не само във Формула 1, но пита какво се случи с гумите на Мишлен Slick Intermedia, които по негови спомени са дебютирали през 2013 година. Има ли нещо подобно и в момента? Работят ли се по подобни типове гуми при Пирели? Какво се случва с гумите на Bridgestone, които са с много високо ниво на рециклирани материали и така нататък. Значи, първо по Slick Intermedia гумата, 2012 година реално тя се появи и това беше една много интересна разработка на Мишлен, с която те целяха да се намали броя гуми, които се използват и да се намери някаква по-добра връзка между Slick гумата и гумата, която се използва в ежедневието. Използваха различни материали за изработването и различни нива на сцепление, на конструкция, но това като цяло не се наложи. В момента не се използват такива гуми. Реално в състезанията за издръжливост се използват гуми за гореща писта и за по-хладна писта, говорим за сликове, и гуми за мокър асфалт. Нали? Те интермедия от този тип хибриден, реално не... Мисля, че беше с... гумата беше с много широки граници температурни на използване. Затова можеше да се използва и на мокра писта, влажна писта, с така една... един особен състав на каучука, но не си проби път тази гума. Сега при Пирели, предвид толкова много проблеми, които те имаха, спечелиха отново възможността да снабдяват Формула 1 с гуми. Те работят непрекъснато по страшно много проекти и пак в тази връзка, примерно, използването на рециклирани материали е мода при всички. Значи при Пирели, при Мишлен, примерно мисля, че за Порше една от последните гуми, която специално Мишлен разработи, е с много високо 57%, ако не се лъжа, беше съдържание на такива рециклирани материали, на материали, които са с много така специален начин на преработка, използване на по-малко енергия и така нататък. Пирели пък не случайно въведоха тази година така нареченото алтернативно разпределение на гумите с по-малък брой гуми и спестяват някак и няколко стотин хиляди комплекта, примерно, годишно. Това пък намалява общите разходи за производство, общите нива на емисиите при производството и така нататък. Това е повсеместна мода. В крайна сметка Бриджтон също работи в тази посока. А големият въпрос, защо Пирели продължава да бъде и ще остане доставчик във Формула 1, по-скоро защото те успяха да изградят много топла връзка с голяма част от отборите. Работят наистина по един, как да кажа, много всеотдаен начин за това да се опитват да удовлетворяват нуждите на отборите. Не, че винаги им се получава, не, че част от отборите не искат те да бъдат сменени. За мен би било прекрасно, ако се върне съперничеството между различните производители и трите големи компании, Мишлен и Пирели и Bridgestone, да бъдат в Формула 1 и тогава ще стане много интересно, но политиката в момента е съвсем различна. Така че това, което мога да кажа по тези въпроси, за съжаление този Slick Intermedia наистина не се наложи, но те пак използваха информацията от него, за да разширят границите температурните, в които може една и съща гума да работи. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно с това.